Здравейте, аз съм Цвети и в днешното видео ще споделя за книгите, които си закупих от Лондон. Всъщност мисля да разделя това видео на две части, за да не става прекалено, не знам, дълго, тъй като малко прекалих с покупките там. Есента, октомври месец 2021, имах така шанса и щастието да отида там за около една седмица. И не знам защо преди, когато съм ходила, никога не съм влизала в книжарница, което е странно. Но съм имала някои други неща, явно да се занимавам, да гледам и да попивам така. И сега бях много нахъсана да обиколя няколко книжарници и общо взето половината бюджет, който имах, или целия направо, да отиде за книги, като естествено аз си бях казала, че ще си купя две книги или една книга максимум. Но нещата не се стекоха така. И затова сега разделям това видео на две. И още това видео го правя за себе си, да си го имам като архив. И така, все пак се надявам, ако ви е интересно, да ви е приятно. Може все пак да вземете идеи, евентуално, за книги, които ако четете на английски, или да си поръчате до България, или пък ако имате електронни четци, да си свалите, да си ги четете, ако са ви интересни, разбира се. Така че, евентуално, може да бъде и полезно това видео с идеи. Бих казала, че доста така разностранни и разнородни книги си закупих. Като реално, може би само една от всички тези исках да си купа задължително. Другите се случиха нещата така. Добре, започвам. Реално ще започна с книгата, която най-много исках да си купя и бях решила на ми това да е една от или единствената книга, която ще си купя, или една от двете, които ще си купя. И това е Бъни на Мона Ауат. Не знам как се чете името, съжалявам, но не, това е Бъни. Когато си взех книгата, често казвам, даже не знаех за какво става дума. Имам една, т.е. две или три ютубърки от Австралия, Нова Зеландия и Англия, които са обсебени от тази книга, ама наистина обсебени, доста говорят във видеата си за нея. Поръчат си там различни видове корици, издания и се така, погаделичка ми любопитството и реших просто да си я взема. И реално тук става дума за един университет, в който главната героиня Саманта се чувства като аутсайдер. И има някаква група от така, богати момичета, които се наричат
една друга бъни, нали, зайче, може би ще се преведе на български, не знам. За нея от начало това е много дразнещо, дразните тези момичета, но в един момент тя получава покана да се присъедини към бънитата. Оттам се започва някакво лудо приключение, което е, доколкото чета, нещо като наполовина хорър, трилър. Не знам дали има Dark Academy. Може би нямам Dark Academy по-скоро. Малко тип гадни момичета, Mean Girls, нали, Lindsay Lohan и така нататък. Тинейджерски драми, но в следващи моменти трилър и хорър някакъв се случва. И става дума за женското приятелство. Не знам, аз лично с момичета, с жени, винаги съм имала страхотни отношения като цяло. Не знам точно какво ще бъде, но тук пише, че е някаква сатира с приказен хорър. И не знам, не знам, мен ми звучи супер интересно. И доколкото, нали, гледам тези мои любими ютубърки как говорят за тази книга, нямаше как да не си я взема. Следващата книга, която имам, която си купих, е нещо, което съм почти прочела. Остават ми... Айде, почти на 100 страници ми остават. Аз знаех, че излиза гордо по времето, когато съм в Лондон, но не знаех дали ще изляза, дали ще е разпространена по книжарниците. И когато отидох в една от книжарниците, една от най-големите, я видях и даже е подписан от автора. И просто съм мега щастлива. Това е Ветмен на Ноа Фицпатрик. Това е една детска книга. Детска. Не, даже юношеска. Детска книжка е. Която е написана... Ето, имам си и подпис. Която е написана от Ноа Фицпатрик. Това е един от моите най-любими хора на света. Един от моите идоли. Това е един ветеринар. Ирландец, ако не се лъжа. Който обаче работи в Англия, има си клиника и реално един от най, не знам, известните ветеринари и един от най пионер в доста от операциите, които измисля, разни бионик на български неща. Мисля, че той е лекаря, който, така да се каже, дарява с изкуствено кръче. Тоест, първата котка с изкуствено кръче, ма такова наистина да е подвижна и да си е котка. Той измисля супер много такива операции с протези, да кажем. Отделно всякакви нови операции измисля, а и във всякакви други сфери, но като цяло той е, не знам, травматолог, ортопед, нещо този род, ще ви изложа. И нашия човек е решил да напише детска книга за този супер ветеринар, който той, когато е бил дете, така си го е представил и му било вдъхновение той да се захване, нали, да става лекар. И обзорът в тази книга е едно приключение за едни деца, които се срещат с този ветеринар и се опитват да спасят общо взето животните в държавата и в света. Тук много ме кефи как той първо че учи чрез книгата на любов към животните четящите и към уважение към животните също. И отделно за разни човешки неща и проблеми, за смъртта говори по много, според мен, достъпен, но и директен начин, нали, към децата, към четящата аудитория, която основно е деца, се обръща и ми харесва, че има подход и засяга такива теми. Не са табу и според мен са много добре поднесени. И да, книгата е супер и съм очарована от нея и съм адски щастлива, че я притежавам. Така и така сме на тема животни. Друга книга, която си купих, е тази, която The Cat Who Saved Books. Има я на български вече. Еднорог я издадоха наскоро. Ако не се лъжа, котаракът, който спасява книги. Не помня как беше заглавието на български. Това е моето издание на английски. Вътре няма илюстрации като в българския вариант. И да, става дума за едно момче, за книжарница, за котка и ходят заедно на разни приключения и пътешествия да спасяват книги от
хора, които не се грижат добре за книгите си. Горе-долу за това става дума, но естествено за човешки емоции и справяне с различни емоции става тук също, но аз винаги, когато има котки намесени, обожавам. Която си взех и за първи път влязох. Не за първи път, но за първи път си купих нещо от Charity Shop и то за 99 цента. Това е Being Miss Nobody. По-скоро, ако не се лъжа, това е юношеска книга, тинейджерска, горе-долу, за едно момиче Розалинд, което мрази новото си училище, гимназия, да речем гимназия. И тя е странното момиче, което не говори, изобщо не говори. И не знам дали защото наистина не може да говори, е няма, или просто не иска. Често казвам, не мога да схвана по описанието отзад. И естествено всеки може да се подиграва с нея, да я тормози, защото тя рано не може да отвърне, не и с думи. И оттам тя започва своя блог, интернет блог, който се казва Miss Nobody, където тя реално изразява и дава гласност на гласа си, е на нещата, които има да каже. Но тук се появява проблем, защото евентуално може би тази наша Miss Nobody, Розалинд, дали самата тя не става тормозчия с тези си приказки в своя блог. И да, обзето за, доколкото мога да слана, за отношенията в училище, за тормоза в училище, между децата, тинейджерите и всякакви такива училищни и не само училищни, за жалост, проблеми, които са доста тежка и сериозна тема и е готино, че има книги на тази тема и се надявам се пак и хубаво да е написана, да е адекватно написана, нямам представа, но ми звучи, звучи ми готино. Така, предпоследната книга, за която днес ще говоря е A Tale of Two Worlds, Ди, как се казваш? Ди. Може би просто Ди. И даже ето тук се вижда как котките ми вече са изяли тази книга. Това е нещо като фентъзи. Даже бих казала юношеско фентъзи. Според мен много, много, много странна книга. В един ден изведнъж буквата Д изчезва от езика. Изчезва от
разговорите на масата, оттам изчезва от знаците, от пътните знаци, някакъв такъв локален кварталния зъболекар дентист. Изчезва, както и далматинеца на съседите, той изчезва и дори някакъв, предполагам, футболен отбор, Донки, как е Магаре? Как се произнася Магаре на английски? Няма, че е Донки, да речем, че се произнася, Донки Дерби. Също единственият, който забеляза тези неща обаче е 13-годишния Дикило, не знам как се произнася. И изведнъж той е повикан в дома на... това е момиче. На нейния учител по древна история, професор Додърфилд и неговия лабрадор. И от тук обзето сагата, приключението започва и нещата се развиват и в Англия, и в някаква, доколкото мога да разбера, фантастична страна, фентази страна, някакви чудовища. И обзето е приказка за приятелството и смелостта. Предполагам, ще дотърсят буквата Д, къде е изчезнала. Не знам. Не, супер сладка книга и ми грабна окото. Последната книга, за която ще говоря, това е една японска книга от японски автор. There's no such thing as an easy job. Ето това нещо. Тук става дума за една жена, която отива в една агенция, за да си търси работа и казва, че иска работа, която ако може от нея да не се изискват да чете, да пише, ако като цяло изобщо да не мисли, да не се изисква мислено от нея. И тя е изпратена в някаква офис сграда, в която да бъде наблюдател на камерите, като охрана на камерите. И тя трябва да наблюдава някакъв заподозрян, който евентуално краде някакви неща от офис сградата. Но това да наблюдаваш някой на камери с часове не се оказва толкова лесно. Как изобщо тя ще остане будна, как и кога изобщо ще може да си вземе доставката на нейният любим чай. И най-важното, как изобщо тя изобщо попаднала в тази ситуация и какво се случва с този живот. И поредната интересна японска, от японски автор концепция. Книгата е така, не е тънка. И надявам се да бъде интересна. Идея схвана. Но не можах да не си я купя. Гледах я доста време в книжарницата и накрая просто си я купих. Това са книгите за това видео. Надявам се, някоя да ви е грабнала интереса или най-малкото това видео да не е било досадно. Чао, до следващия път!